Здравейте! Казвам се Кристиян Димитров и съм продуктов специалист в Mini M-Car София. В това видео ще ви покажа избраната от нас селекция употребявани автомобили на Mini, за които може да сключите най-добрата сделка до 15 ноември. Заповядайте при нас, за да изкупим настоящият ви автомобил на най-добрата цена и да се здобиете с новото си Mini. До скоро!